На 500 метра опашка за билетите от Националната лотария на 22 декември. Се продават милионите. Ето Доня Манолита. Най-прочутата за продажа. Здравейте от централният мадридски площад, площадът на Слънцето, Пляса Дель Соль. Град Мадрид има много забележителности. Мечката и ягодовото дърво, самият площад Сол, с кметството и часовника. Музеят Прадо, кралският дворец. Коледната украса е прекрасна. И целият декемврийски месец е запълнен от стотици хиляди хора, дошли да се насладят на красотата на града и да направят коледни покупки. Но разбира се, на 12 декември най-голямата атракция ще бъде мадридското дерби между Реал Мадрид и Атлетико на стадиона, който в момента се ремонтира на Реал Мадрид. Атлетико е шампион, но Реал Мадрид има 10 точки преднина и абсолютно сериозни доводи да му отнеме титлата. И така, при моята разходка из Мадрид днес съм намерила 4 млади фенове, които са дошли специално да гледат дербито. Те са от Варна и аз искам да ви ги представя. Пред магазина на Атлетико намирам 3 наши момчета, също играли в футбол, големи любители на футбола, обаче май са от Реал Мадрид. Защо сте на Бернабео? Дойдем да гледаме любимите си футболисти, например Карим Бензема и Винисиус. От Варна сме. Няма как. Искаме много да видим атмосферата на стадиона. Отдавна сме излезли от България и трябва да видим нашите любимци. Ти също си играл, също си футболист. Къде си играл и какво? Играх в Испания, в една школа в град Барселона, ама няма как, аз съм си от Реал Мадрид. Кой ти харесва от Реал Мадрид? Бензема. Добре, ще му гледаш играта с Винисиус. Естествено. Аз пък точно заради Карим идвам да видя моят втори баща. Най-големият човек съществува на тази планета след Кристиано. Всяка вечер като се събудя, по-горе. Като ставам сутрин си нещо, викам Су! Липсва ли ти Кристиано? Кристиано много плаках. Тежки времена бяха, ама това Су ме държи. Винисиус може ли да го замести? Има потенциал. Още не. Още амата има потенциал да се развива. Утре ще бъдеш близо до Винисиус на стадиона. Ще му викнеш ли нещо? Ще му кажа Реал Мадрид, Атлетико Мадрид 3-2. И според мен Реал Мадрид ще бие 3-0, 3 гола на Бензема. И шампиони. почти същото. На мен матча ми е ясен, 3-1 с хетък на моят втори баща Карим. И шампион Реал Мадрид. Разбира се. Още през април. Още през Настоящия април. шампион е Атлетико. Няма значение.